Здравейте и добре дошли в каналът ми Дени Петкова Home. Тук обикновено си говорим за ремонти, домашен уют и интериорен дизайн. Затова, ако тези теми са ви любопитни и интересни, не пропускайте да се абонирате за каналът ми още сега. Тази седмица обаче ви взимам на седмичен влог с мен и един специален гост, който ще видите в идните кадри. Затова останете до края на видеото. Започнахме седмицата с разходка по магазините в търсене на най-добрите декоративни елементи. Първо в Cave Home, един от магазините, които ми харесват лично на мен. Тук виждаме идеи за декорация, новата колекция от мебели също така. А ето и специалният ни гост тази седмица. Мама беше на гости за Страстната седмица. Интересното е, че донесе със себе си хубавото време, а след като си тръгна, времето отново се развали. Този комплект от спално бельо в този интересен цвят много ми допадна. Не мога да пропусна да ви кажа, че Cave Home има вече и в България, така че потърсете най-близкият до вас магазин. Между другото, търся декорация за спалнята, също така нощни лампи. Ето за това обръщам специално внимание на тези. Харесва ли ви някоя? Споделете в коментарите. Настанила си се вече. Кафе? Чай? Как ти се стори Cave Home? Малко скучновато за моите виждания. Не ти ли харесаха? Диваните на мен ми харесаха. Има някои неща, които ми харесаха, но повечето скучни, като в пещерен строй. Имаме различни вкусове за декорацията, нали? Да. На мен този стил ми се видя доста скучен и малко първобитен. Както може би знаете, в южната част на Испания Страстната седмица се празнува с безброй процесии. Затова в идните кадри ви оставям с звук и картина от тези дни. Процесиите на Велики вторник бяха възпрепятствани от дъжда, но за сметка на това на тези кадри виждаме така наречените назаряни или покаяници, които обикновено предвождат троновете. Също така характерно за тях е облеклото им с дълга роба и характерната качулка, както виждате, доста заострена, нарича се капироте. Обикновено в днешно време назаряните ходят, както виждате, повечето от тях обути, но в случая виждаме и един бос. Това се прави в чест на покаяние и смирение пред Бога. Ето ни на Велика сряда с хубаво време и процесиите от главната част на града, главната улица Канелариос и площадът на Конституцията. Отново виждаме назаряните и наистина не разбирам защо този висок човек се е сложил на първа линия и всички отзад не виждахме нищо. На Велики четвъртък бяхме на разходка в друг град, но за да разберете къде сме били, трябва да ме последвате и да гледате следващото видео. Ако Страстната седмица пък ви е любопитна и интересна и искате да знаете какво се случва на Велики четвъртък, един от най-важните дни по време на Страстната седмица тук в Андалусия, ви оставям едно от предишните ми видеа от минали години, което можете да гледате. А тези кадри са от Велики петък, когато много добре знаем, че Исус Христос е разпнат на кръста, затова и всички наоколо са облечени в черно, виждаме присъствието
на локалните телевизии, които коментират през цялото време всичко случващо се в центъра на града. Силно впечатление ми направи и това, че повечето хора, които носеха трона, бяха много млади, може би между 16 и 18 годишни. Също така за пръв път виждам 2 девойки да носят трон. Човекът, който известява чрез камбаната, се нарича капатас на испански. А тук се опитвахме да се приберем вкъщи. Виждате, че в случая беше невъзможно. Трябваше да изчакаме да мине трона. Няма процесии, затова отново се отправих към магазините. Тук сме в El Corte Inglés, където исках да отида и разгледам отново декорациите за дома, тъй като, както ви споделих в началото на видеото, си търся декорация за спалнята. El Corte Inglés е един огромен магазин, като мол, да речем, където има различни щандове на различни магазини. Ето виждате, в дясно имаме козметика, в ляво пък имаме чанти. А тук с усмивка съм се запътила към рая на домашната декорация. Здравейте! Качваме се последни метри по ескалатора и тада! Започва
Най-любимата ми част от El Corte Inglés. Тук ще намерим както декорация, така и мебели, осветление, домашни, завивки, потреби. Имаме безброй неща за кухнята. В едните кадри ще виждаме всичко. Тези свещи ми направиха добро впечатление. Какво мислите за тях? Споделете ми в коментарите. Виждаме и огромен избор от плетени кошници и кутии. Общо взето, тук можем да открием от пиле мляко. А ето и белото за дома, текстил за дома, където имаме, разбира се, възглавници, калъвки, покривки, абсолютно всичко, от каквото имате нужда. Също за спалнята ми трябват и бравички, за да сменя тези, които имам. Показвам какво има тук. Не ме впечатлиха особено много. Въпреки това ви показвам и смятам, че ще продължим с търсенето. В магазина също ще открием някои кътчета, които са декорирани от персонала по такъв начин, че да си изберем това, което най-много ни пасва. Както виждате, ето тук е в бяло и бежево с флорални мотиви, така че директно да можете да вземете всичко необходимо, за да имате прекрасен комплект от съдове. Показвам ви чиниите. Лично аз не бих могла да избера. Има безброй шарки, цветове, цветови гами, в бежево, в жълто, както виждате, в зелено. Зелено е един от любимите ми цветове. Затова смятам и, че доста от нещата, които ви показвам, са в този цвят. Тези чаши са прекрасни. В синьо с морска тематика тези чаши за вода също ми направиха прекрасно впечатление. Много елегантни ми се струват. В тази част пък имаме декоративни елементи, вази, дамаджани. Виждате отново с морска тематика. Тази рибка е сладка. Споделете ми кое най-много ви впечатлява и какво най-много ви харесва. Разбира се, ходя като муха без глава тук. От декорациите към чашите, връщам се отново към декорациите, отново към рибките и морските звезди. Колкото и... за това какво ще кажете? Колкото и да разглеждам и да се опитам да избера, смятам, че е невъзможно. Ето тази купа чиния много ми допадна. На боболечки като декорация. Тези вази или каквото са там, влюбена съм. Както виждате, са доста масивни, много от тях са направени на ръка. Това, разбира се, оскъпява продуктите. Отново съм на зелената гама, как не. Зелено, синьо, розово, в бяло, метални, керамични, стъклени. От всичко и по много. Наистина изборът тук е много труден. Смятам не само за мен, а тези фигури, които са мраморни. Доста арт, доста красиви. Тази ваза, Пикасо стил, в комплект с тази другата. Тези кученца, колко са сладки. Този корал също безкрайно ме впечатли. Телата, вази, изобщо не мога да спра да гледам и всеки път, когато идвам тук, се впечатлявам безкрайно много. Тази чиния, тези две чинии всъщност, ето тази в ляво ми е любима. Показвам ви и малко по-ориенталски стил. Къде да съм? Отново на зелените чаши, но вижте, само вижте ето тази. Безкрайно ми хареса. Столчето е витиевато. Отново сме на чиниите, цветни, шарени, за всеки вкус. Ето тук случайно се натъкнах на една свещ, която е с българска роза. На горният етаж пък имаме мебели и осветление. Тази лампа ми хареса. Отново в мрамор и златно. Тези са доста интересни.
Много ми харесват. Затова ви казвам, изборът е много труден. Въпреки, че нямам градина с желание да проектирам дом с градина, се запътих да видя и градинските мебели и декорации. Много са сладки. Носят ми много лятно настроение. А какво ще кажете за тези прибори в Амалфи италиански стил? Много сладки отново. Нямаше как да пропуснем и гръцкото лято. За това ето тук ви показвам и тези стилове, които са малко по-изчистени за градинска маса, декорация и обяд. Накрая, но не на последно място и съвсем случайно, се натъкнах на една корида, затова реших да ви снимам и тези кадри. За пръв път съм свидетел на такова изживяване, затова реших да го споделя с вас. Споделете ми в коментарите дали този тип видеа ви харесват, за да ви ги предоставям и заснемам и за напред. Също така абонирайте се за каналът ми Дени Петкова Home, за да достигнем до 1000 абоната. Благодаря ви, че останахте до края на видеото. Надявам се да ви е било интересно и любопитно, както всички останали. Можете да видите и предишните ми видеа. Ето тук. Абонирайте се за каналът ми Дени Петкова Home и ще се видим следващата сряда. Чао, аморес!